Ако бях брокер на недвижими имоти, ще направя ето този тип контент, за да реализирам повече продажби. Повечето брокери си остават посредствени не защото нямат нужните знания, а защото не използват социалните мрежи като инструмент. 2026 година е годината, в която хората ще търсят все повече имоти онлайн, конкуренцията ще се удвои, а само брокерите или брокерските агенции, които са с развити социални мрежи, ще изпъкнат на пазара. Нека преминем към типа съдържание, който задължително трябва да включите, ако все още не го правите. Първият формат, който ще реализира най-много успешни продажби, е именно виртуалната разходка и самия апартамент. И да, убеден съм, че сте виждали поне стотици такива видеа в социалните мрежи, но ако все още вие не го правите, това нещо е изключителна грешка. Това е най-лесният начин, по който може вие да покажете разпределението, квадратурата и усещането на самият имот. По този начин хората получават ясна представа още преди да са дошли на самият оглед. А това, повярвайте ми, ви пести изключително много време, вдига качеството на лидовете и създава доверие, тъй като показвате всичко прозрачно. Вторият задължителен формат, който трябва да присъства във вашите социални мрежи, са именно тестимониал видеята. А именно това е вашият social proof. През 2026 година конкуренцията ще става все по-голяма, а клиентите се доверяват първо на мнение, след това на реклама. А един доволен клиент, повярвайте ми, може да ви донесе още 3 и така бързо вие да разпространите вашето име. Убеден съм, че това видео ще попадне на поне един брокер, ако и ти си брокер и желаеш да реализираш повече продажби и нямаш необходимото време да измисляш нови идеи, да снимаш, да монтираш и да качваш съдържанието в социалните си мрежи, пиши ми на лично съобщение, за да започнем работа още днес.